Здравейте! Поредното издание на Der Klassiker в Германия намира отборите на Байер Мюнхен и Борусия Дортмунд в доста различно настроение. Състава на Байер претърпя огромни сътресения в последно време. Едва-едва не се провали срещу Бохум в турнира за купата, а и загуби катастрофално от Айнтрах Франкфурт, нещо, което доведе до уволнението на Нико Ковач. Така начало на състава застана Ханзи Флик. Дебюта на специалиста не беше от най-убедителните. Все пак Байерн победи в Шампионската лига Олимпиакос, но много измъчено с 2 на 0 и ако не беше Робърт Левандовски за пореден път, едва ли Байерн може би щеше да спечели този матч. Напротив, Борусия Дортмунд е на крилето от страхотния успех, който постигна срещу Интер в Шампионската лига, след като изоставаше с 0 на 2 на полувремето и достигна до пълен обрат и победа с 3 на 2, нещо, което много увеличава шансовете на отбора за класиране на елиминациите. Дортмунд обаче играе трудно на Алианц Арена в решителните двубои и на това ще заложа и аз. Смятам, че Байер с подкрепата и на публиката и с амбицията на футболистите и на новия треньор Ханзи Флик ще успее да стигне до победата и дори си мисля, че тя може да бъде и малко по-убедителна. Моето предложение е да играете хендикап минус 1-0 за Байер Мюнхен за коефициент 1,9. Успех!